Здравейте, момичета! Имам новина. В студио Прекрасна вече има йога практики с Вера Захариева, която е председател на Българската йога федерация, също така преподавател в Националната спортна академия, световен и европейски шампион по йога и още много неща, но не искам да ви сугестирам повече. Вера, какво ни дава йога? Защо да я практикуваме? Защото е необходимо да намерим себе си. Йога е този път, който ти дава шанс да се погледнеш от друга гледна точка и да преживееш нещо различно, което до този момент дори си няма представа, че е вътре в теб. А с какво йога практиките, които снимат за нас в студио Прекрасна, са новаторски? Новаторски са от гледна точка на това, че във всеки един момент всичко, което вие изживявате, ще ви дава възможност точно това да направите, да се срещнете със себе си. И поради моя дългогодишен опит в практиките, съм направила едни програми, които да са лесно достъпни за всеки един, за да не ви затрудняват като ниво на трудност, нито като невъзможност да правите една или друга поза. Всяко едно от видеята, които сме записали, ще ви даде различно място, в което вие да огъвкавите тялото и по различен начин да се чувствате. Затова, може би, общата дума новаторски е добре казана, но по-скоро е личната среща със себе си. Момичета, чакам ви в онлайн студио Прекрасна, където тренираме не само тялото, но тренираме и душата. И душата не точно да я тренираме, но да кажем, че се свързваме с нея, работим и за енергийното, и за емоционалното си тяло. Студио Прекрасна, йога, тренировки, да изпиеш един топъл чай, да си запалиш една свеж, го броим за грижа за себе си. Ела да тренираме заедно, в общност е много по-лесно.